Една клиентелистка на практика организация излиза от БСП в знак на разочарование явно от това, че не успяха да се справят с поставените им задачи. А тези хора, освен партията, трябва да напуснат и постовите, на които са избрани благодарение на тази партия, тъй като БСП не е брошка, на която може да закичиш на ревера само тогава, когато имаш интерес от това. И тъй като често спекулират с думата достоинство, мисля, че най-достойно в момента е да напуснат и постовете, на които се избрани. Станислав Владимиров имате предвид? Любимия кмет на Бойко Борисов. Не е загуба, тъй като това е по-скоро началото на един оздравителен процес. Тези хора така или иначе много време не се чувстват част от БСП, не работят за БСП. Показват го и резултатите на последните няколко парламентарни избори, където е видно, че те работиха за други политически сили.